е проектът Екологично чиста планета. Това е нашия дом, пазете го чист, по който Техническа професионална гимназия Никола Вапцаров работи от август 2012 година и Денят на Земята. През 1969 година хората стават свидетели на опустошенията на масивния петролен разлив в Санта Барбара, Калифорния. Това подтиква Гейлорд Нелсън да издигне кауза за опазване на околната среда и по неговата инициатива на 22 април 1970 година за първи път се отбелязва Международния ден на Земята. Тогава милиони американци участват в демонстрация и настояват политици, държавници и бизнес средите да включат своите приоритети в опазване на околната среда. България е една от първите страни, присъединили се към международното отбелязване на Деня на Земята, което започва от 1990 година. На 22 април 1992 година президентът на Република България Желю Желев подписва клетва в името на Земята. Над 30 000 български деца се подписват под Декларацията за пълномощие за живот на Земята. Декларацията е връчена на конференцията на ООН за околната среда и развитието, проведена в Рио де Жанейро през юни 1992 година. От тогава всяка година България участва в отбелязването на Деня на Земята и дава своя принос за по-чиста и здравословна околна среда, за съхраняване на живота на планетата. Днес е времето, когато трябва да осъзнаем, че не бива умишлено да замърсяваме околната среда, планините и моретата, равнините и реките, страната ни, града ни, парковете и градинките, около блоковете, училището, класните стаи. Да разберем, че не бива да хвърляме отпадъците където ни попадне, а само в определени за това места. Гост на мероприятието ни е инженер Димитрина Тренева, началник на отдел образование, младежки дейности и спорт в община Радомир. Целта на този проект е да опазим чиста нашата планета. Давам думата на госпожа Стоилова, директор при Техническа професионална гимназия Никола Вапцаров. Скъпи ученици на Техническа професионална гимназия Никола Вапцаров, уважаеми граждани и гости! Днес Техническа професионална гимназия открива дейностите, заложени в нов европейски проект по програма Коменски на тема Екологично чиста планета. Това е нашия дом, пазете го чист. Проектът е за двустранно партньорство с училище от Република Румъния и ще се реализира в продължение на 2 години. Учениците ще разработват бижута и декоративни предмети от стари вестници и списания. Ще работят специални работилници, а целта е да се покаже, че и старите четива могат да намерят повторно приложение. За да се постигнат целите на проекта, освен изработването на предмети от хартия, са планирани 2 кампании за почистване на града, училищния двор, изработване на екодекорация и брошури за застрашените видове в България и Румъния, презентации посветени на важността на чистата вода. Ще се проведе и конкурс за есейна тема «Земята на бъдещето», както и театрални изпълнения на екотема. Предвидено е да бъде разработена електронна книга за екологично чиста планета, а българските ученици ще се срещнат 2 пъти с румънските си връстници. По време на посещението в Румъния те ще изучават растения и животни, които са застрашени от изчезване и ще направят състезание за ориентиране с компаси. Работната среща в България предвижда обновяване на екопътеката към хижа Орлите и засаждане на дръвчета и цветя в двора на училището и в гората. Главната цел е повишаване на екологичната култура и прякото общуване с природните дадености. Да запазим планетата чиста. Тя е нашия дом. В нашето съвремие замърсяването на околната среда оказва изключително въздействие върху здравето, а оттам и върху продължителността на живота на хората. Планетата Земя е наш дом, а природата е наша майка. Не бихме могли да живеем без нея. Човекът е безпощаден и агресивен. Той взема от природата, граби, замърсява, унищожава. Да си представим, че след време цялата Земя бъде отрупана с отпадъци. Как ще диша тя?
как ще живее? А ние? Не случайно хората са казали, че човек започва да цени нещо тогава, когато го загуби. Опитваме се не само да почистваме, но и да пазим. Започнали сме да осъзнаваме, че ако не се грижим за природата, тя рано или късно ще бъде унищожена. Ние също, защото сме част от нея. Всички ние като жители на планетата Земя се задаваме най-обикновени въпроси, на които търсим и най-обикновени отговори. И така, ако нашият общ дом, майката Земя, която хилядолетия наред ни е давала с любов правото да се раждаме, живеем, учим и творим, днес е замърсена, ние сме длъжни да я почистим и опазим. Ако днес родната ни Земя е наранена от нашите действия, е редно да направим необходимото, за да я излекуваме. Ако днес нашата прекрасна планета страда от агресията на човека, ние трябва да се променим и да я обгърнем с любов. Да го направим. Ние сме много и заедно можем да постигнем всичко. А тя е една, единствена и неповторима. Да покажем на Земята си, че вече сме осъзнали, че любовта е истинска, само когато е взаимна. Че не сме само консуматори на благодатта, която ни е давала планетата. И че можем да бъдем добри и да се грижим за нея с любов. Да върнем на Земята любовта, с която ни е дарявала през вековете. Нека всеки от нас пречисти себе си, почисти дома, града и страната, в която живее. Нека всеки от нас пробуди добрата страна на поне един човек до себе си. Нека всеки от нас засади поне едно дръвче и се грижи за него с любов. Да пречистим заедно нашия общ дом, в който живеем. Да възстановим белодробната система на планетата с дърветата и цветята, които ще засадим. Да хармонизираме енергиите на Земята с любовта, с която ще я обгърнем. И тя ще засияе с цялата си прелест. Нека дадем своя принос за по-чиста и здравословна околна среда, за съхраняване живота на планетата Земя. Приемете нашия призив, предай нататък. Благодаря ви, че станахте част от нашия европейски екологичен проект на тема екологично чиста планета. Това е нашия дом, пазете го чист. Ние хората непрекъснато затрупваме земята с планини от боклук. Срещаме ги навсякъде и дори не се замисляме колко дълго ще останат в околната среда. Затова апелираме да не се замърсява природата и да не я превръщаме в сметище. Дами и господа, подкрепят тази кауза днес наши гости са 4-те елемента на природата. Госпожа вода, госпожа земя, господин въздух и господин огън. Ето го и първият въпрос. Какво ви накара да дойдете при нас в Радомир? Здравейте, приятели! Всички ние сме загрижени за нашата планета. Както се казва в една стара поговорка, ние наследяваме земята от нашите деца, ние заследяваме от нашите... Точно така, госпожо Земя. На нашата планета има много зеленина, дъждовни гори, величествени планини, природно дадена ни питейна вода и големи реки. Да, но в резултат на съвременния начин на живот и интензивната индустриална дейност, нашата красива планета загуби почти цялата си зеленина. Тъжното е, че всеки ден убиваме нашата майка планета с тонове въглеродни емисии и токсични отпадъци от промишлеността, за да осигурим комфорта и начина си на живот. Да, причините за екологичната катастрофа днес са много и за това сега пред нас няма избор, освен да защитим нашата планета. Да, за краткото време, през което хората са били тук, на тази планета, са причинили огромни щети със своята дейност. Ето защо трябва да намерим решения за екологичните катастрофи и да спасим планетата си за бъдни поколения. Ако продължим да живеем по същия начин, както до сега, скоро ще трябва да намерим втора планета, за да задоволим нарастващите нужди на човечеството от енергия и природни ресурси. Трябва да променим начина, по който хората живеят. Днес ние се обръщаме към всички да защитят нашата красива планета. Моят апел към вас е: пазете водата чиста. Пазете въздуха чист.
Използвайте разумно огъня. Пазете планетата чиста, защото това е място, в което живеете и ще завещаете на вашите деца. Нека благодарим на нашите гости и не забравяме, че делата говорят по-силно и от думи. С песента This is me ще ви поздрави Бетина от 12-я клас. А сега да видим едно българско хоро, изпълнено от момичетата от 12 Б клас. Време е да се опомним, да разберем, че ние сме част от природата и наш дълг е да живеем в хармония с нея, защото макар и вечна, тя не е в състояние да лекува множеството рани, които ние и нанасяме с безразсъдната си дейност. Можем да се преборим с екологичните проблеми на Земята, като променим съзнанието и действията на хората. Нека опазим планетата чиста, за да има какво да оставим след себе си. А сега ще подкрепим думите си с дела, като се подгрижим за майката Земя. Ще почистим района около нашето училище, ще засадим цветя, с което ще дадем на природата нашата грижа и любов.